Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в GTA 5 Single Player. Както сте видяли от заглавието, в днешният епизод ще разгледаме едно доста интересно модче. Пускате да направя още един такъв клип с друг мод, не забравяйте да струшите лайк бутона. А сега да започваме. Модът, който съм подготвил за днес, реално ще ни превърне в Господ. Как става това? С буквата И. Хи-хи, ето ме и мен. Само не мога да разбера защо съм по джапанки. Освен че в момента приличам на Господ, аз имам и някои от неговите умения. Та нека ви демонстрирам. Първо, с X бутона мога да самонвам рибки. За жалост обаче, когато спаунвам рибките, виждате, че те умират, понеже са на сушата. Та поради тази причина, сега ще открадна една кола, защото на мен ми се полага всичко. И ще отида да открия някакъв басейн, така че да пробвам дали рибите ще могат да живеят в него. Така, ето че стигнахме до богаташкия квартал, или поне до този, в който има басейни. Тук мъж и жена се пекат, но... аз ще ги разкарам от тук, защото тази къща вече е моя. Така. Стой! Бог ще те накаже, не бягай! Ето че открих басейн. Нека пробваме. Рибко! Живей! Хайде живейте! А! Защо умират? Ами ако попувам с вас, дали няма да може да живнете? Я да пробваме. Ето така, спамва ви. Хайде! Плувайте, мили мои! Боже, мили, погледнете я само как е умряла. Айде още една до нея. Така мога ли да нареди около целия басейн? Не! Два трупа отплаваха. Колко ли ми мога да спауна? What the hell? Боже, мили! Uh-oh. Току-що аз бях наказан от всемогъщият. Явно не съм най-великият бог. Ах да му се не види. Добре! Какво стана, бе? Не ми дава да спамвам рибки, а не дава ми... What? Добре, спирам да спамвам, моля те, остави ми на мира. Друга яка опция на този мод е, че когато пребиете някой до смърт, след това с вашите велики сили може да го съживите. Вдигай се, жено! Чак се стресна! Друго нещо, което може да правите с този мод е с Z и Q. Така. Както виждате, 255 човека ме следват, защото аз съм техният водач. Хайде, маймуни мой! След мен ще обираме банките! Уху! Следват своя водач, който ги води към сигурна смърт. Хайде, сгазете ги! Сгазете ги! Никъде обаче не виждам как мога да се отърва от тях. Да му се не види! Помощ! Гонят ме малумни създания, помогнете ми! Колко още хора мога да извикам? Ау. Играта крашна. Ето че Бог се върна. Може би някой от вас се досещат защо съм тук, но за жалост пробвах зад кадър да го направя, но не става. Би трябвало с бутона L да мога да ходя по вода, обаче не става. Друго, което трябва да мога да правя, е с F3 да влизам в чужди тела, обаче както виждате и това не е възможно. Добрата новина е, че едни от основните бутони работят, а именно да стана бог. Тези рибки и така ще ги използва за украса на плажа. Също така съживяването работи и другото е това, че хората могат да ме следват. Аз имах една брутална идея, но след като не мога да ходя по вода, няма как да го направя. А! Това нещо да не клопна във водата? Направя. Следвайте ме, другари! Хайде! Навътре в морето! Майко, мила, погледнете ги само! Абе защо на там, бе, лате на тук, на тук, хайде!
За жалост не влиза толкова навътре. Добре, да излезем от водата тогава. Ау, как се премазах. Идвате ли? Добре. Идва. О, колко бързо тичаш, о, колко бързо тичаш! Бум! Какъв беше този удар, само не знам. О, заобиколен съм от жени. Я, що шамар. Разкарай се! Ето така Господ наказва, когато сте грешници всички до един. Изчезва от тук, бе. Изчезвай ти. И ти. Абе, колко ще ставаш, бе? Я, разкарай се от тук. Еми хора, надявам се модът да ви е харесал. За жалост всичките му функции не работеха. Но ако искате да гледате още мод ревюта, харесайте това видео и ще направя на някой друг герой. Също така може да напишете долу в коментарите на точно кой искате да видите ревю. И естествено, ако сте нов в канала ми, да се абонирате. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.